Хора, аз съм Геймър и днес да снимаме за Poply Playtime Chapter 4, да гледаме новия тел. Извинете, че не правих доста видеа, защото бях заед, правих тестове на училище, както ви знаете, че сме на онлайн и правим тестове и имах ангажименти. И затова реших да направя Poply Playtime Chapter 4, да гледаме клипчето и да коментираме за видеото. Така, нека да започваме. Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell. And Playtime wanted it to be. Now what's this? They call him the Doctor. He works with the prototype, commands everything down here. Haunting us, starving us. There are no places you can hide. Not from me. I've got something special and more. I need to make this right. Let's make a game of you. Hurry! Let us in! He's outside! I failed you. You lied to me! Hiya there, pal. Follow me. Добре хора, както видяхте тела, май да имаме нови врагове, примерно нови чудовища, които да се сражаваме с тях. Добре, и почваме да коментираме видеото. И също да имаме нов приятел, който някакво глинено чудовище, както се нарича. Чакайте. А, това е пластилин. Добре. Още един. Добре. Да, този гледа от пластилин. Да се признае. Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell. Добре, да изпълняваме някакви мисии, както виждам. Добре, това е подземен Playtime wanted затвор, it to be. както виждаме. Now А, what's this? от това око. Добре, They call him the Doctor. добре, трябва да правим някакъв Works доктор. with the Ей, да prototype, получим пак червената ръка. everything down О, here. не, не и пак червения Haunting газ. us, starving us. There are no places you can Ами, hide. това чудовище, това прилича повече на Гуфи. Not from me. I've got something special. Бъдем пак с киси. I need to make this right. Let's make a game of you. Hurry! Let us in! Да бъдем пак да се бием пияно чудовище. I failed you. You lied to me! Не е пияно динозавър, разбира. Вот е. Това е протеин. Той май да ни бъде приятел. Да ни бъде приятел той. Добре хора, както видяхте клипа и така. Надявам се да пусна Chapter 5, както бях за края му. И вие също сигурно. Ако те го гледай, добре. Така, аз съм Геймър. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате и да пишете долу коментарите. И от мен,
Чао!